чиста победа. Хубав матч се получи, но и доста нерви имаше. Да, матчът беше много приятен за гледане, с много, как да кажа, с добра атмосфера. Труден матч за съдиите, защото наистина трябваше да отсъждат някои неща в края на матча. Така че се получи един добър матч, не беше от най-красивите матчове, защото нямаше много голяма резултатност, но от друга страна, според мен, се получи един интересен матч и много трудно, защото в тази зала си играе много трудно. Няма просто лесен матч в тази зала, нямам, така че и ги предупредих моите играчи, защото днес знаехме, че сме само 7 човека в ротацията. Не можехме да играме на тяхното темпо, защото имаха, може би, 9 играчи, те постоянно правиха смени. Така че искаме да играме нашия баскетбол, да въртиме системите и да използваме нашите силни страни по време на матча. Минали ли така в някои моменти, че може да загубите главата? Не, аз винаги вярвам в моят отбор до последно. Не е случайно, че в момента сме единствен отбор, който няма загуба. Играеме добре, но още не сме във формата, която аз искам да бъдем. Значи още се търси химията между момчетата. Има едно напрежение между тях. Не знаят точно кога да си подадат, кога точно, нали. В момент на разбирателство сме по време на играта, така че трябва да сме малко по-търпеливи. Това е хубаво, че, нали, побеждаваме, но както казах, имахме трима играчи в основната ротация, които не играха днеска. Шон Смит, който е в момента най-добрият играч в България, Христо Захарев, няма да го коментирам, може би най-добрият българин. Така че и също Евгений Хаджиусов, който ще очакваме да се върне от контузия. Така че продължаваме да работиме. Също Балкан двамата ще играят, Евгений Чиво няма да играе, но другите двама ще могат да се включат и да се върнем към обичайната ни ротация. 6 от 6, много добър старт. Това ли е недобър старт на Черноморец? Според мен, да. Според мен, да. Това е най-добрият старт. Не знам дали още някога сме били първи. Преди 2 години имахме вариант, играхме за първо място срещу Рилски Спортис в тяхната зала, но тогава загубихме с 5 или 6 точки, така че за първи път сме първи. Но само искам да ви кажа, че сезонът е много дълъг. Още е твърде рано да се гледа кой е първи, кой е последен. Защото мога да ви кажа, че Варна в момента са с 0 победи, но това е отбор, който според мен съвсем скоро ще започне да побеждава. Имат добри чужденци, имат добър треньор. Българите, които всяка година ги наблюдавам, които напредват. Така че очаквайте от тях съвсем скоро да започне да побеждават. Защото наистина са неприятен отбор, както мога да кажа. И не трябва въобще да се подценя, въпреки че имат 0 загуби. Трябва наистина отборите да излизат с мисълта да ги победят, защото те, както казах, в бъдеще ще започнат да побеждават. Сезонът е дълъг, но това не ми пречи да мечтаете. Еми да, всеки има право да мечтае. Аз просто искам да играеме хубаво. И за мен най-важното е да сме здрави, да нямаме контузии. Вижте, когато другите отбори имат контузии, по-различно е. Значи настройката към матча е по-различна. Нас на тренерите не си искам да направим нещо повече, но фактически просто нямаме играчите в ротацията, така че много, как да го обясня, понякога е трудно, но както казах, всеки обича да мечтае. Аз мечтая да побеждаваме матч след матч и с добрата игра искам да показваме на феновете и да се раздаваме максимално. Да сме, на мен е най-важно тази година да бъдем най-добри отбор в защита. Затова съм си го поставил като цел. Мисля, че в момента сме най-добри отбор, ако не се лъжа. И искам така да продължаваме, защото искам да печелим мачовете с защита, а не с нападение. Благодаря ти.